Здравейте, приятели! Месец май. Какво може повече да иска човек? Всичко друго би било каприз. Нека да забавим темпото и ритъма от напрегнатото ежедневие и да живеем пълноценно. Нека да се порадваме на цъфналите цветя и на птичия хор. Нека да си наложим да бъдем щастливи и ще бъдем. Нека да се усмихваме по-често. Нека да е пролет. Нека да е май. И днес, дами и господа, екипът на Песни за душата ще повиши вашето настроение с хубави песни. Ще ви накара да се почувствате специални. Целуни ме! С тази песен на дует Емоция от град Бяла ще започнем днес. След нея ще чуем изпълненията на групата за стари градски песни и шлагери Нежни спомени от село Караманово. Избраните заглавия са Случайна среща и Тумбалалайка. Днес ще чуем и Димитричка Малакчиева от град Русе с песните Край потока и Две хризантеми. На финала ще звучи Квартал Ангелов. Изпълнение на оркестър за народни инструменти, град Лида, Беларус. Песни за душата или душата изразена в песни. Задушевно и песенно ще бъде настроението и днес, приятели. Вярвам, че след уводният ни видеоанонс вече нямате съмнение в това. Нека бъдат и пребъдат песните. Остави ме още малко да бъда щастлива. Утре ти ще си вървиш, с мене ще се разделиш, но нали ще се завърнеш с пролета. Ще те чакам по звездите през дългите нощи. Ще ги питам дали нежно обичаш ме още. И ще пея песента, и ще вярвам в любовта. Тя ще топли сърцето ми в дните на нашата раздяла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Целуни ме, не дей си отива. Остави ме още малко да бъда щастлива. Утре ти ще си вървиш, с мене ще се разделиш. Ще звучи в сърцето ми песен за нашата раздяла. Ще звучи в сърцето ми песен за нашата раздяла. Благодарим.
След това приятно начало на днешната ни среща, оставаме в добро настроение и продължаваме напред. Ние сме готови да ви поднесем хубави песни, а от вас се иска само да им се насладите. Какво по-лесно от това? Хайде да го направим! Случайно погледна очите ми и пламна искра
За пристрастените към този жанр песните никога не са достатъчни. Ето защо ние имаме готовност за още. Сега ви предлагам 2 песни от репертуара на Димитричка Малакчиева от град Русе. И двете песни са от най-новият видеоалбум на певицата, който нашият екип засне в Несебър. Край потока, бистрите води, там под небето с галещи лъчи. Тъй беше свежо и ти вървеше с мен, там под простора ухаен и зелен. Там бяхме двама щастливи и аз. Ах, не знам защо, когато вън вали, нещо ме потиска, мъка ме души. Вихър студен, къде си, мили, в този зимен ден? Моя вик отнася вихър студен. Тъжна песен нашепва есента, за вятър гони безпомощни листа. Днес няма слънце, просторът не блести, днес няма радост в нашите очи. Песен нашепва есента. Ах, не знам защо, когато вън вали, нещо ме потиска, мъка ме души. Вихър студен, къде си, мили, в този зимен ден? Моя вик отнася вихърът студен. Пролет ще дойде с много цветя, пак ще ухаят зелените поля. Ти ще се върнеш с обветрено лице и ще ме вземеш до твоето сърце. Знам, че ще дойдеш, любими,
свиден дар от сърце ми, теб изпращам ги аз. В ръце ти леко те да потрепнат, нежно да ти нашепват моята обич и страст. А поднеси ги до сладки си усни, да те целуна те нежно заради мен. А поднеси ги до сладки си усни, да те целуна те нежно заради мен. Момиче, тия две хризантеми, свиден дар от сърце ми, знак са те за любов. Момиче, тия две хризантеми, свиден дар от сърце ми, знак са те за любов. А поднеси ги до сладки си усни, да те целуна те нежно заради мен. А поднеси ги до сладки си усни, да те целуна те нежно заради мен. Балканският полуостров, балканският фолклор и балканските народи. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство. Обединени от идеята за добруване на Балканите. Еврофолк Академия, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисаря имат удоволствието да съобщят за провеждането на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. От 4 до 8 юни 2014 година град Хисаря, България ще се превърне в център на балканския песенен и танцов фолклор. Журито на балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода използва оценителната система на Световната асоциация на фолклорните фестивали САФ. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците, качествени, виртуозни и атрактивни изпълнения за публиката. Заповядайте! Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк предстои. С Орфеево вдъхновение и стремеж за качествено представяне, участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-атрактивните български курортни селища. Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. Шампионатът ще се проведе от 3 до 13 юли 2014 година и участие в него ще вземат истински господари на сцената, майстори на танца и песента, виртуози на народните инструменти. Високите отличия, телевизионната слава и аплодисментите на публиката са за най-добрите. Оценките на колективите, явили се в конкурсната програма, ще послужат за класиране в световната ранглиста. Шестият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Концертите ще се излъчват на живо по световната и интернет телевизия ТВ Еврофолк.
В финалната част на Песни за душата ще чуем увертюра към операта Квартала на ангелите в изпълнение на младите оркестранти от град Лида, Беларус. Убедена съм, че ще ви хареса. Иначе не бих ви предложила да го чуете. А от мен, Миглена Хаджипенчева, довиждане до следващата седмица.
Hüfe